Здравейте, сега ще ви покажем трикове с маунтънбайкове и BMX-ове. Само гледайте, ще ви бъде много интересно. Али ДСКБГ е мой приятел. Той също умее да прави трикове с BMX-ове и маунтънбайкове. Затова сега той ще прави заедно с мен. Къде замина, бе? Аре бе, Деско, ела бе! Ате! Гледайте сега. Ще ви покажем доста трикове, докато стигнем додолу. Само какви трикове прави ДСКБГ и аз. Между другото, аз съм Боно 19. Ето бе, аз съм Гото 7. О, вижте го ДСКБГ, бе! Той е на макс. Чакайте, че не се заклещих. Съжалявам, че не можах да направя трика, но трябваше да скоча по-нависоко. Ето, готово да прави го. ДСКБГ стои на едно място. Вече тръгна. Аз ще покара малко назад, да. То пък. Уоу! С ДСКБГ съм блъснахме във въздуха. BMX-ови! О, видяхте ли какъв трик правя само? Вижте го ДСКБГ. Той е пич. Давай, Деско, да види какво правиш. Браво! Ей! То той се оказа по-добър от мен, бе, хора! О, браво, бе! О, видяхте ли, бе? Деско, видя ли, бе? Да. О, ДСКБГ падна за първи път. О, Деско, полека, брат. Уаа, паднах! Деско, къде си, бе? Ей го нашето момче.
Не на там, моето момче. Че обърках пътя. Ти пак го бърка. Ооо. Какво е? О, тук се влезе. Направих едно дърпче и се запотях и пак. Къде си, Деско? Чакай, идвам до тебе. Гото се. Деско БГ се гото и сега продължаваме с трикчетата, да ви харесват. Защото са много добри и са показвани от страхотни байкари. Деско БГ падна, както и аз. И оцелях. И правя трик за завършек. Ууу! Давай, Деско! О, браво, чек! О! Деско, не на там! Спокойно, бе. Уоу. Гото се! На ръба съм. Майко, прохвърля. Извинете, чакайте за да... Какво? Добре, чакайте. Извинете, тук съм... Деско БГ иска да се готвиш веднага. Майко, пропаднах. Гото се! И аз ще падна. Минах пей. Няма нищо, ще ви покажем трикове по пътя. О, излагация за Деско БГ. О, Деско, браво е! Видяхте ли само какво правя аз? О, и вижте и Деско БГ. Той е пич! И Деско БГ падна. Гледайте сега, гледайте сега. О! Ей сега ще... Излете, нищо. Ще направим още 5 трика и ще приключваме с този епизод за сам. Един. Чай, аз да се направя моите. Опа, съжалявам.
Дано са ви харесали триковете, които правихме с моя приятел. Но това е кратка епизода за сап трикове с малта байкове. Довиждане, дано ви е харесало. Довиждане.